Здрасти, здрасти, Тим Дорамита. Тази история много ми хареса. Пристрастяваща е, не можех да спра да я гледам. А героите са много красиви, а за момичетата да не говорим, всичко е много хубаво. След като я изгледаш, ще я добавиш в списъка си с любими, гарантирам ти го. Така че се приготви, защото идват спойлерите. Сериалът започва с един ученик на име Меору, който спи в час и сънува, че момичето, което харесва, съученичката му Джион Сео, му признава любовта си. В този момент, като го вижда заспал, негов съученик го събужда, за да му каже, че часът вече е свършил, а той, след като се събужда, започва да гледа Джион Сео, без да се осмелява да й заговори и да й признае чувствата си. По-късно, на връщане към дома, Миору вижда как Джион Сео е принудена на сила да се качи в кола, затова решава да я последва, за да разбере къде я водят. Вътре в колата се намира бащата на Джион Сео, който, също като останалата част от семейството й, всъщност е вампир, занимаващ се с производството на вино, извлечено от човешка кръв и рафинирано за консумация от вампирите на 21 век, вече интегрирани в обществото заедно с нормалните хора. Докато разговаря Джион Сео, която има изключително силно обоняние, се опитва да убеди баща си в желанието си да води нормален живот и да завърши образованието си. Въпреки това, той я принуждава да отиде в своята изба, където, след като пристигат, започва да проверява качеството на вината. Мигове по-късно Меору пристига в избата, но когато се опитва да спре, колелата на велосипеда му се плъзгат и той пада на земята, като накрая остава с окървавена ръка. В този момент Джион Сео усеща отвътре миризмата на кръвта на своя съученик и бързо излиза, за да го отведе далеч оттам, така че баща й да не може да му навреди. Въпреки това, докато бягат, качеството на кръвта на Меору привлича вниманието на Джион Сео, която не е способна да се сдържи и, след като изсмуква кръвта от ръката му, захапва врата му, за да изтегли още повече кръв. Когато осъзнава какво е направила, тя му дава лекарство и си тръгва, засрамена от случилото се. На следващия ден баща й отново я моли да отиде в избата, за да работи като сомелиер. А по-късно в час Меору започва да я наблюдава, осъзнавайки, че тя е вампир, докато си спомня случилото се предишната вечер. Въпреки това, заради невероятната красота на Джион Сео, виждаме как Миору продължава да е влюбен в нея. По време на обяда тя признава на Миору, че иска да говори с него, затова го кани да се видят след часовете в двора на гимназията. Така, когато часът свършва, Джион Сео го чака с още лекарства в ръка и е готова отново да му се извини за случилото се. Но заради своята несигурност Миору не се осмелява да се приближи до нея. В този момент Джион Сео нервно забелязва как един младеж на име Шилу, който се оказва вампир, с когото е имала любовна връзка преди 50 години, пристига в гимназията с намерението да нападне Меору. Така тя тръгва след него и след спор, в който той признава, че иска да се събере отново с нея, успява да го накара да си тръгне, без да нарани съученика й. По-късно Джион Сео отива заедно с приятелката си Су Джунг до магазина на гимназията, където тя й признава колко много харесва продавача, един младеж на име Хюн Джей. Тогава Шилу се появява и моли Джион Сео да поговорят насаме на едно по-спокойно място. Когато пристигат, той й признава, че все още е влюбен и че възнамерява да поднови връзката си с нея. Нещо, което тя категорично отхвърля, преди да си тръгне. В този контекст Шилу решава да се приближи до учителката на Джион Сео, която отговаря за кръводаряването в училището и след като разговаря с нея за кръвните групи, я уверява, че миризмата на нейната кръв е привлекателна, което я кара да се изненада малко и да се почувства смутена от думите му. Като чува разговора между двамата, Хюн Дже се появява и подканя Шилу, когото се оказва, че познава, да се видят насаме по-късно. Щом остават насаме, Хюн Дже признава, че е върколак и след като му се кара за поведението му спрямо хората, го удря и го предупреждава повече да не се появява в училището, тъй като намерението му е да открие уникален и неповторим вид кръв, какъвто се оказва, че носи Меору, който е в опасност. Накрая Миору отива при Джион Сео, която, осъзнавайки опасността, в която той се намира, след като му признава всичко, което знае за вампирите, му дава още лекарства, за да изтрие паметта му и да го отдалечи от целта на Шилу.
Въпреки това, те сякаш не действат на Меору, който не показва и най-малък страх, след като изслушва съученичката си. Нататък Шилу се мести в дома на Джионсео и след като й показва раната, която Хюнджей му е причинил, я уверява, че сред тях има върколак. Освен това, започва да подозира, че Джионсео има повече информация за специалната кръв, която търси, затова я пита дали е имала възможност да я помирише, на което тя, уплашена заради своя съученик, отговаря, че въпреки това по-късно Шилу, който не спира с търсенето си, е представен като нов ученик в гимназията, предизвиквайки, от една страна, възхищението на останалите ученички заради красотата си, а от друга – ревността на Меору, който вижда как той сяда до Джионсео. Когато учителят пристига, той съобщава на учениците, че на следващия ден ще трябва да направят кръводаряване, което предизвиква страха на Джионсео, защото тя знае, че Шилу ще открие специалната кръв на Миору. След часовете Су Джунг пита Джионсео дали познава новия ученик, а тя, неспособна да излъже приятелката си, я уверява, че става дума само за стар приятел, така че след това Су Джунг я моли да й го представи, за да го опознае по-добре. И тя й обещава, че ще говори с него. О, о дяволите! Обратно в клас Шилу се опитва да постави Джионсео в неудобно положение, затова взема напитката й и показва на останалите ученици странната миризма, която се носи от бутилката й. Меору, осъзнавайки, че Джионсео пие животинска кръв, грабва бутилката и след като отпива малка глътка, уверява, че това е нормална напитка, с цел да я защити. Еха, ако това не е любов, аз не знам какво е. Когато часовете свършват, Миору остава с Джионсео, за да говори с нея. Под внимателния поглед на Шилу, който ревниво наблюдава добрите отношения между двамата. По-късно той се опитва да я хване за ръката, но Хюнджай се появява, за да му попречи, така че Шилу признава, че това е върколакът, който го е нападнал, а той го потвърждава без никакво притеснение. Точно след това родителите на Джионсео се появяват отново, като искат помощта и като член на семейството на един търг, и след като се връща у дома, тя стига до спор и удря Шилу, след като той продължава да настоява да подновят връзката си. Ох, колко е досаден този тип. На следващия ден Джионсео приготвя специална храна за Меору, за да прикрие миризмата на кръвта му по време на кръводаряването. И точно така, когато Шилу се приближава, за да помирише кръвта му, сякаш не открива нищо особено и си тръгва. Въпреки това, когато часовете свършват, той предлага на Меору да отиде с него у дома му. Така, когато Джионсео се прибира и вижда велосипеда на Меору паркиран в градината, тя влиза в къщата и удря Шилу заради случилото се. Но тъй като до този момент той не беше направил нищо на Меору, тя съжалява и след като превързва раните му, ги оставя насаме. Но в този момент Шилу се възползва от отсъствието й, за да захапе ръката на Меору и да измуче кръвта му. Въпреки това, Джионсео се появява и го моли, за да спаси живота на съученика си. Да не казва на баща й, че Меору е носител на вид кръв, толкова ценна за вампирите, като го уверява, че именно той е причинил смъртта на собствената й човешка майка, възползвайки се от високото качество на кръвта й. След това Шилу я уверява, че ще го запази в тайна заради любовта, която изпитва към нея, а по-късно Миору предлага на Джионсео да го превърне във вампир, за да бъде в безопасност. Но тя му обяснява, че не е способна да го направи, тъй като за това трябва да бъде вампир на 100%, а не само по бащина линия. Като вижда тревогата й, Миору се опитва да я ободри, като пее песен, която е нейна любима. Въпреки това, мигове по-късно се чуват викове и когато двамата младежи отиват на мястото, за да разберат какво се е случило, намират там Хюнджей заедно с един труп. Тогава той им признава, че това е петото убийство през последните дни и заявява, че вампир е отговорен за всички тези смъртни случаи, тъй като всички жертви са били носители на кръв с много високо качество. Като чува думите му, Джионсео съзнава, че виновникът може да е баща й. Затова отива при него, за да го попита, но разговорът завършва с жесток спор. След всичко това, Шилу среща Джионсео на улицата, съкрушена, затова се възползва от случая, за да я прегърне и да се опита да я утеши. Но Меору, който наблюдава сцената от разстояние, се опитва безуспешно да я извика, за да ги раздели и тя да отиде при него.
но тя не го чува и накрая си тръгва с Шилу. С изминаването на дните убиецът продължава да върши своите злодеяния, което предизвиква страх както от Джион Сио, така и от Шилу. Една нощ, докато Миору кара велосипеда си, забелязва странен мъж, който държи Су Джунг, затова предупреждава Джион Сео, страхувайки се, че може да става дума за вампир, и така тя отива заедно с Шилу до мястото, посочено от Миору. Но когато пристига там, Су Джунг ги уверява, че е добре, но че нейният нападател отвлякал Миору. Ох, не, сега ще го превърнат във вино. Така Джион Сео съобщава на Хюн Джей какво се е случило и тримата решават да тръгнат заедно да търсят Миору, който се оказва отвлечен в избата на бащата на Джион Сео, чиято цел е да се здобие с кръвта му очевидно. Тогава тримата се отправят към избата и след като се бият с хората на баща й, Джион Сео успява да влезе и да спаси Миору на време. След това тя се скарва с баща си и го упреква за егоистичното му поведение, оставяйки го видимо смаян, докато се опитва да осмисли образа, който собствената му дъщеря има за него. Когато излиза заедно с Миору, асистентката на баща й признава на Джион Сио, че именно той е виновен и за смъртта на бащата на Шилу. Въпреки това, въпреки жаждата си за отмъщение, Шилу решава да не я осъществява заради любовта, която изпитва към Джион Сио. На следващата сутрин Джион Сио отива в болницата, за да посети Миору, който е под наблюдение заради голямото количество кръв, което е загубил предишната вечер. Мигове по-късно се появява Су Джунг и му благодари, че я е спасил, вярвайки, че го е направил от любов. Въпреки това, той отрича и я уверява, че обича единствено Джион Сео. След това се появяват и Шилу и Хюн Джей, на когото Су Джунг признава любовта си и обещава да остане единствено до него. Том се прибират у дома. Джион Сио и Шилу разговарят за случилото се, когато внезапно баща й влиза и накрая й се извинява, като й позволява да се съсредоточи единствено върху обучението си. А след това дава на Шилу документите за своята компания за вина, която е основал заедно с баща му, преди той да почине, за да му компенсира по някакъв начин смъртта му. Не знам, Рик. Не по-късно Джион Сио отива заедно с Шилу, за да се сбогува с Хюн Джей, който трябва да си тръгне по работа. След това Шилу признава на Джион Сео, че е наясно, че тя обича Миору, затова и пожелава всичко най-добро заедно с него. По-късно ни показват как Хюн Джай се среща с убиеца, който се оказва, че работи за него, тъй като истинският му скрит интерес всъщност е бизнесът с рафинирани вина за вампири. Такъв плот-твист. С времето виждаме и как връзката между Джион Сио и Миору се засилва до толкова, че тя решава напълно да остави на страна вампирската си страна, за да живее като нормален човек заедно с него, точно както е искала. И така завършва този дорама. Не забравяй да ни оставиш своя лайк, абонирай се и не пропускай повече от тези видеа. До следващия път!